Здравейте и добре дошли в едно ново видео на SkyBlock в HypePixel и така като миналото видео ви хареса толкова много, реших това направо да го направим на една поредица. Така като има твърде много неща да се правят и от миналия епизод има нов апдейт на самия гейм, от който за сега няма как да виждате доста по-напред. Но ако искате видео на Skyblog в Pixel много по-често, оставете много або да се станете харебо и ударете капа да ви праща нотификации, като качвам видео, което е всеки ден. Първото нещо, което ще ви кажа, е, че от миналия епизод на Skyblog направих доста голям прогрес в самите е. Така като сме на фарминг, това би трябвало да е 9, майнинг 5, комбат 1, защото съм си бил толкова много, защото не трябва да брони, ще ги купим сега. Фораджинг 9, фишинга не съм го тествал, и енчандига, и алкеми не съм ги тествал. Но е много лесен начин, интересен, по който може да качвате тези професии и като вдигнете левел ви дава пари. Но сега това, което ще направим, ще вземем този целия кабос, но даже му ми трябва още малко, не съм сигурен. И този миньон, който имаме тук, ще го апгрейднем. Нека сега вземи от него къбъл стол, но да го вземем по този начин ви трябва да е в нас, окей. Okay. Трябва да, да имам до крафтинг тейбла, да го направим на втори левел. Сега нека го сложим по средата, тук така. И това ви трябва да направи къбъл стол миниан 2. Добре, нека те за да ги взема, защото вече не ми трябват. Искаме да е какво иска този стол мини, защото той има повече място, мисля, че е за 3 стака. Нека го сложим тук, добре. Сега, Нек Star какво иска? Иска по 40 къбъл стон. Добре, ще сложим малко въглища, понеже нафармих доста, както как динах левелите на професиите. Нека вземем примерно един стак или ай да и половин стак, да я знам. Да го сложим тук, би трябвало да е това. Нали? Да, тайм за 47 дни. Майко мило, ти направо... <laughs> Аз ще измуря тебе, извинявай. Нещо, което ми написах в коментарите е, че тук надолу има чест. Аз го видях, но не съм го отварял все още. Нека ни какво има в него, защото я знам. Само нещо... Ам... Добре, те неща ще ги взема, не е нещо толкова специално, ще взема и чест. Ам... Добре, няма взема е честно явно. Направихме едно на втори левел, сега нека да отидем в хъб айланда, където ще си купим диамантени брони, диамантен меч и мисля, че ще успеем да го енчантнем, но нека ви, защото в момента парите всички им пари са в банката. А в банката имаме 18 или стотинки, които ги събрахме от самите професии, къв дигаме лева, защото дават нещо като 200, 400, 600, това се отвяват от реалите са много, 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 имаме някакви професии на 9 лева. И също така продавах самите предмети, които взехме от професиите, които е доста лесно, но парите, които трябва да съберем са нещо като в близостта на 1 милион, за да може да предмети от други играчи, които те продават в заложната къща, мисля, че така трябва да се казва. И те са много хубави, иначе се събират много трудно, но самите пари ще трябва да им по какъв начин ще ги направим. Сега нека да изтеглим малко. Изтеглихме 20% и сега. Броните мисля, че са някъде тук отзад. Armor Smith, Fish Merchant. Ето го Armor Smith, нека ги вземем за сега, само тя знам. Значи има диамантени, такива, те ще ги вземем. Супер. Сега, а, меч. Трябва меч. Някъде тук имаш меч. А е го weapons ми Добре, сега при него има End Sword, който е прав... също е като нормалния диамантен меч, обаче има 100% бонус дамича към endermeni, Ender Dragon и Ender Endermite, но е 150 стотинки, което често казвам не ми трябва, не знам кога ще бия Ender Dragon или Ender неща така цяло, така ще вземем един нормален. И сега лък, още трябва да си ми стрели. Не. Преди да ги сложим тези брони, защото те мисля, че като цяло не може да се чупят или поне не съм запланал с това. За първи път купуваме брони. Идваме до Блаксмита и можем да ги енчантим. Нека видим какво може, со какво ни трябва. Трябват трябва, ни 500 сутинки. Добре, нека видим. Да, и Дефенс 17, Intelligence 10, това ще ни даде, даде мана. Добре, нека ми ти какво ще ми дадеш. 500 сутинки, това са доста. Хелт 1, Defense 42, Speed 1. Добре, Speed 1, няма се усети по никакъв начин. Значи това е Defense 15, ще ни даде Крит Чанс 2. Крит 2. Окей, okay, става. И тя гащи също и меча. 5 инстинкти, май ще трябва да взема още. Това е да атак спит, но хелт 1, дефенс 3, от това го бъвна доста и спит едно. Добре, той спит няма да го усещам. Дямата меч, колко ще иска. 5 стин отново. Добре, нека им демидж. О, стрент! Това е супер. Значи си начатваме самите брони. Нека да ги сложим да видим какво ще променя, защото в момента имаме 118 кръв, 5 дефенс и 100 мана. Така това променя малко живот. Доста броня. Доста броня. Желта не мърда. Маната ми се мърдна. 111 мана, 120 кръв и 111 дефенс. Не изглеждаме толкова силни, но нека е да го тестваме това. между другото има доста квестове, което е на Talk The Farm това е нека за фермер, Lazy Miner, това е Warp to the Floating Counts, не знам къде е това. Експорт да още едно, което не знам кое ми остава да го махна това 12 от 13. Мъшрум Дезърт, енчант. Вече енчантнаха. А, не, не съм енчатвал. Чакай, имаш енчантинг някъде. Мисля, че тук, да, точно тук беше енчантинг. Нека им какво Искана, че меча, примерно, да го сложим. Така, трябва ни левел. Това е първи левел. Това е четвърти. Нокбак е но. Шарпнес но. Нека. Нокбак не ми харесва. Нека си шарпнес е но. Добре, това ми дава. Какво да? Шарпнес но и крис смеля демич. Тоест 5% повече демич. Супер, 4 лева. Добре, нека направо си не ми целите брони, колко можем. Първо е честа. Така това ще ни даде Project Protection, Blast Protection, Protection, ууу, значи това тук иска 5 левел обаче. Нека го сложим, какво ще ни даде? 3 Defense. Супер, обаче дали ще ми остане левел за другите неща. Protection 1, Protection 1, добре ще си имам за първи левел, това ми харесва, обувките. Protection 1, Protection 1, Protection 1, всичките са едни и същи. Protection 1, Protection 1 и Protection 1 отново. И сме готови с левелите, нека ги сложим тези неща и да видим колко ще ни даде. 123 defense, 120 кръв и... Средително доста демидж, ми как сме за сега. А сега да ги тестваме тези брони и този меч, защото тук има някакви зомбита, имаме някакъв страничен квест, ако не се лъжа на колко дара. Добре, на 2 удара даже по-малко от 2 удара. Имаше някакви по-здрави зомбита, които ме гониха миналият път. И сега в момента не ги виждам. Тук е мой спамен, така че нека не забравяме това. Да, по една сутинка е Rotten Flash. Не виждам никакви други. Какво е това обаче? Това е някакъв емер от не мога го щупя. Предполагам, че не мога го щупя. Вижте, това е много защото ми виждате живота. И това меч не е толкова хубаво енчант, обаче ги гледате с Faller. Ето това има едно от тези зомбита, които са по-бързи Добре, нека където те ти видим Теби са, са махни. Сега ви са спомнят и вие сте зомби виляджър Те са, са супер бързите и правят доста денег. не знам колко денег ще правят. В момента ми изчезна кръвта. Какво е това? А, дигнах левел на комбат или какво беше това на комбат? Само не ме обивайте, защото ще ми взема парите, доколкото знам. Нека взема по едната сутинка. Оле, майко, бери, това съм, мах. Мой съм махнал. Мой са махнал мисля, че според мен. <laughs> левелите трудно се дигат. Ей, можеш един зомби в леджер? Тук е молица, някъде, Добре, минаваме те и просто се махам. Те са влезли с нещата. Благодаря ви. О, те ма гонят всякъде, Къде отивам в момента? изгубих се къде съм. Аз тук трябва да се махна. Добре, те са на всякъде. О, тук. Чаше, моля да прескоча. Молец. Молец. О. Ис, yes, спасих се. Благодаря ви. Те са с нещата. След малко мой се пак. Забравям, че имам роксорда, който мога да използвам два пъти за да ми даде два пъти скорост което е сравнито хубаво, даже три пъти ако успя за 3 секунди. И сега тук е Gold Mine, който мисля, че е Quest, така че некои латин, защото това е мината с злато. Сега копахме само въглища, добре отидохме до тая мина и тук има някакъв майнер, со miner, това е Gold Forager. Аз обичам злато, кликме again to open Gold Forager Shop, така нека. Но я злато, обаче тя поздравя се от нашите никъжност, това е диамантено и той да е Fancy Sword, майко това е Scavenger Sharpness, First Strike и Vampirism. Обаче прави двойно по-малко демич от нашия, така че за сега не ги взема тези неща и нека видим какво ще представя това, защото Лейзи Майнер, <azt's up> дали с тебе трябва да говоря така, упс, е бос май гуд, пикак си гейм да в майн, след тъй, с твоя да майн, сомер, значи трябва да намерим кирката, което интересно как ще стане, со какво, со, проще се седи, някакъв, со про ще седи еднаква кирка или какво, нека да сезем надолу, да видим къде ще я намерим тази кирка, тя имат тайрен кирка, аз тук още някакви камена ужас, ето е неговата кирка, Hoh! здравей, Моля, взема, така, Сех кирката и това е какво е. Смелтинг тъч отмерик, смето box бойс. Oh, това веднага ще ми да, чакай. Това веднага ми дава iron Здравей, тук има е много повече неща и мога да си купя колко искам, защото минуто беше само въглища и бяха само някакви потаваните да ги стигам. Я видно златото колко да, злато да 6! 14, какво? Събрах много злато. Омага, по колко злато пуска чай. 4. Не знам колко прави е това. Warp to the deep Caverns, Къде е това? Не ги знам тези неща, даже карта не имам. Deep cover, след тога него. От тя ми още по-надълбоко към следващите мини, които не знам какво ще крият. Talk to the lift operator, my words, watch out for mobs. Той е пред нас, има 8 стин кръв, аз имам 120. Не знам дали моето място е тук, възможно да не. Gun, powder, mines, new... да нова зона. Но нека да разгледаме какви мобове ще има, дали въобще... кое е това? Lift Operator, здравей, с тебе трябва да го в мен, така така. Hey Feller, I control this lift here behind my 8 once you've explored Be careful not to fall down the shaft, it's a long fall, good luck on your adventures. Трябва да тим долу в лапи с Query, за да отключим неговите услуги, които той ще може да ни спуска автоматично надолу, доколкото да а къде мога да вляза на то? Еми, лека, полека. Че ме към лапи, защото това, нали, трябва Но Това е вода, обаче тук има е лапис. Колко ще ми даш ти? Ти ми даваш 7. Какво е това? А, че имам там долок нещо. Трежъри. Лапи с Дали в на лечо трябва от лапи с да си за лапи с позоли ур. Обаче за зомби. Добре, вече мой се телепортираме до тук, за да се заме веднага чески. Те имат 200 кръв. Со. So, я я мога да просто. А, 30, 20 всъщност, добре. Ти ми колко? 500! сотинки. Еми, това не е толкова лошо. А левел ще ми давате ли по-бързо? Те ти издават почти цял левел. Лифт оператор, здравей. Тъй, с тебе кому... А, мога да слизам... Колко по се слизам, толкова по хубаво и стават трудите. Зомбите да стават по-здрави. И сигурно ще мога да се телепортирам със самия този, който контролира самия лифт. Нека ми сега какво е това въпросителни. иначе трябва да отидем още по-надолу. О, това е лапис. Здравей. Нека да се опитаме тогава да отидем колко се може по-надълбоко, докато надявам се дано да не ни убиват някакви зомбита, защото тези ги бивам трудно и ми по 20 дни, ще не искам да знам следващите по колко ще им бият. Керва майнинг редстоун раунд хер. Пигмен. Пигмени! Добре, колект ресторант дъст. Добре, печага. Сега, и много внимателно. Само ме удари веднъж. А? Че, какво ти няма биш? Добре. Нека видим това. Седем майнинг. Добре, колекшн лок. Супер. Сега съм тук. Нали вие не ме биете? Къде е следващия лифт такъв какъвто и? Е? Ето го и него. Здравей, печага. Това е третото, нали? Първото беше Gunpowder, Lapis и Pigments Den, което е за Redstone. А другите какви ще са со емералди, диаманти и си какво ще правим Bedrock. Предполагам, че ако ги ударя, няма да свърши много хубаво, така че това няма да го правя. А сега това е какво? О, това е емералди! у аз моля да ги купя с Айранкерка. Да, Та ми 29. 9. С чудо колко строи един Емералд. Слаймхил, тъй, тъй, тъй. Аксес Емералд Орл. Добре, вие тук сте с колко? 80 кръв, обаче вижте са пръскат на малки. Само ми трябва да намеря лифт оператор. Ядате да видим от тебе. Така. Вие не се пръскат на малки? Това е... чакай, какво е това? Какво са е? това? You found a fairy soul. А, такива цветни. Да, намерих още две като бе просто и не знам колко трябва. Я ме удари. О, 50 демич, майко. Ай, 40 да го слушам... Майко ми вие си стои, там единствено си ми трябва лифта си. О, ей го е там. Обаче слайм с 250 кръв. купази. Добре, печа, сега. Няма да се разберем по такъв начин. Има ли някакъв зоби колен път да съм махнал, той е да въобще не го бях. Тук има някакъв друг. Аз, аз минавам, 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 минавам. Само дали да до съм стигнал. Така, това е четвъртото. Следващите предпомнят, че са още погадни. Но ще... О! Ох, моя като прати. Как трябва да сме на покрай този горемя? Той е в цялата стая. Значи, чай, ти махни са сега. Значи, о, майко, вио, къде има пращи. Значи, единствено трябва да се си... внима. О, о не, не, не. Той ще ми смаже живота. Страх. Моля, се, обиго. го. Моля, се, помогни им по Не, не го дарп. Не, не дър... Добре. Още не са спална, но... защо? <също>? <същ> В момента съм на изцяло грешното място, защото аз още не съм готов за тук, обаче по някакъв начин успявам да се справям. Единствено не трябва да ми пуска някакви грамадни, големи, ужасни сонове. Оп, не, че, там Не, спри, съмахни, съмахни, съмахни. Но тук ли трябва да се озвам да надолу, моля да се кажем, че... Значи, аз разберем, защото това е доста притомно. Против... Значи, аз си тук... Не, стига си дълна до сам. Добре, аз много внимателно... О, успя да съм по някакъв начин, поне на зона, която ще е. Каква ще е тя? Диаманти, предполагам, надявам се. Ето ги вече диамантите. Супер, колко ще ми дадеш? Ще ми дадеш 10 майнинги и един диамант. Два диаманта, оля, бай, колко кръсно. Скелет, о, това е скелет. Ам... Те имат диамантни брони и диаманти и мечове. Добре. Ще оставя само един на молцели. Молят се, внимавай. Давай. Пичи, стоя на място. Бягай, бягай, бягай. Пускай спида, пускай спида, махай се от като място, въобще не съм е вече. А сега покрай тебе как ще мина обаче? Това е истинския въпрос. Не, знаете ли какво? Най-лес начин тъй, лапто, you can, while in combat. Какъв комбат печака? Не се бил 30 минути. Че, стой. Прави така. о, добре. <същат> Спасихме се. Най-накрая се върнах в нашото островче <същат> и нямаше да се загубя всички неща. Ядвените е коста, добре, 50 кълбостон, не са толкова бърз, обаче безплатен кълъсно. това са 300 стака безплатен кълъсно. Колко правя? Аз даже го апгрейдна след това е извън кара, защото не е толкова интересно, като го апгрейдвам. Но сега нека видим колко струват тези неща, които събрахме. Така, значи лаписа е 16, года е 4, редстона е 4, значи лаписа е по едно, редстона по едно, емеровете са по 6 голд едното. Тете сутинки. Слайнболите са 40! Диамантите са по 8. Значи най-добре ще е да фармя, мисля, че емералди. Защото само не са толкова трудни. Явим нещо друго. Айрана, да, тая кирка ще я махнем. Той меч ще го махнем. Аз, аз съм го имал какво, Откъде? Обаче не го, го махаме. Рок няма да го махме, защото той дава момент спи. Тротан флеш. Те ще запазвам. Не знам, тези неща ще ги за... О! Не! О! О! Продавах се ротан в Ужас. Искам да се взема лък, обаче не знам дали ще е толкова полезен. само при слаймовете ще е много добре, така че мога да го взема сега. Нека се взема примерно един... 11... Не, няколко стака стрижа, си опитам да се взема. колкото пари имам в момента, ще ги покажа, че си тя малко. Още два пъти, добре значи 300 стака и още малко стрели, Те ще ги запая изцяло за слаймовете. Нещо друго, което искам да направя да се качим на ето тази голямата поена, само да погледна и тя. Далин да видим на карта, значи и е, той замък ходих имаше някакви 5 левел неща, така че може да ги бием най-вероятно следващия път. И на тази планина искам да се кача, защото е нещо интересно. Има арена, в която може да се правят дуели. Но сега ще изкачим тази планина, която прилича доста на Еверест. Само трябва да намерим пътя, къде да се катерим, което няма да е толкова лесно. Аз не мога да се ориентирам тук, кое на къде. Намерих пътя, който е отстрани. Малко странно. Но сега ще почнем да се катерим тук и ако има нещо интересно отгоре, надявам се да го включа в видеото, защото ако не се струва, ще сме го катерили за нищо. Но ако това е последното нещо, което трябва да е в хъба, ще се радвам, да се махнем този, който за виждам другите, които са по-интересни. Защо не се сложи? е тук. В момента трябва да скачам и това става супер бавно. Обаче, ще го направя. Наистина ще, ще искате тази поена. Става вече с някакво. Тук мога да не скачам. Оле, колко е красиво така. Някаква малка зона за почивка. Добре, тук не мога да отварям, разбира се. А ние го качихме. Не чай. Да, ние го качихме. О, какво хубаво моще, което е щупено, трябва да го скочим. Супер перфектно. Тук е мощ неща. Да. О, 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 Така. И какво ще има тук? Значи, честове. О, има още неща. Катерим в тая кола ще трябва да тук да погледнем. Защото тези афери неща трябва да ги вземе явно за нещо обаче отгоре. Какво ще има? Нищо. Обаче е кръсила срещето. Изкачихме планата успешно, убихме доста зомбита, направихме си доста хубава армокът за началото и мисля, че това ще е епизода. Благодаря, че гледахте това видео на тази в харесало. Ако я така е така, не забравя след много харесване да се върнете на Харибол и да ударите кабаната да ви пращате нотификация. В Зомбеге може да спате кода Хари 19, 10% отстъпка и да, хора, до следващото видео на Skyblock. Благодаря, че е тази поредица. Радвам се, че ви харесва. Очаквайте скоро още епизоди и довиждане. Да